15! Шовкаш бе, Буби, шовкаш. Мама ще обава ти ви каже, не излеме нас бајле на пиджами по контейнерите таму, по улици. Джо дома јадење нема. Ало, оператор 16. Дејак сакаш една порака за тате. Од цаци. Тате, иди си одма дома. Буби го боле меот. Фала. Добре, Буби, ти го знаеш тате каков. А ти знаеш од кама еднаш мај си туриста по снопец. Сега ќе дојде разлутен. Ти знаеш он колко тешка рака има. Оф. Още ли те боли тук? Море, шо работите? Си го пустил брат ти да изпаđа надвор. Не ли рекоме да го чуваш, да го пазиш, да не се разболе? Не се заебавай! Стани, айде бегай! Де бе, тате? Сине, шо ти е мешто те боля, а? Ядиш ли? Яде ли, бре? Не яде нищо, ич нема апетит. Дали 3-4 пати е яден от сабајле. Те боли ли, Буби? А те боля, а? На доктор бете ли? Го однесоте ли на доктор, бре? Слушаш ли шо ти зборувам? Како не одма го однесоме на доктор? Буразарто ти да одма го испратиме и лачите да изема од аптеката. О, сине. Ќе биде арно. Кажи ми, оджин има ли? Изгоре од оджин, 40. Си искам аз го мачкате? Шо, фајде бе, тате. 4 пати го измачкајме од сабајле. А лиже. Не може леко да се фане. Ти не ли разбираш? Когато ти го оставам, трябва да го пазиш, да му даеш да яде, да го облечиш, не гола половината надвор го пущаш да излева детето. Добро. Ако, синче, ако. Оди види некој звоне таму. Шо ти е, бе, синче? Не боли. Те боли, а? Ќе биде. Треба да аптиш малко. Тате, че Блажо комшијата дојде. Добър ден! Комши, пали дојде? Шо треба сега? Я дойде малко, ако може да ми дадете от това месец, това ми дойде комши. Не, верно ми да дола. Де сине, оди вземи това пола бише едно, дай му се замезат. Пола бише, че го вратам аз, не Де за пола бише, че го врачиш. Добро. Шо е с тия момчето там, не? Се разболел, много прелаката, много шета на улицата. Како няма да настигнем, мешето го боли там, цел ден топката, а бръкат надвор го гледам на майца тука, после вода пия ладна. И навечер по кафики, кой знае дека излеват. Ти комши да изтегнеш малко, много си изпушил от вас, знаеш. Ти мене че ми кажеш. Бегай, ай там, ай оди у подрум, да им готова. Добър ден! Царство дека от подрумът ли? И аз от вас страна си идам. Приятно! Боли ли си не? Боли, а? Тате, вече Блажо много зачесте ми вчера яйца, днеска меса ми го... Море, то не е твоя работа, ти не се меше тук, кай ва жираф, така ти да кажи. Ам тате, поилачи го Че пресвисне изпратиме. Ена го иде. Че пресвисне детето. Тате, суден цайка не иде бе вие. Това детето ваше ли е, бе? Абе, много бързо търча това, бе. Бързо е. А и подърва скока много. Едва го фатих. Седи. Четворуйца на тросет, а? Де бе, майстър, де полека сега. 265 динара казна. По една ракия кидаш? Че дам, защо да не дам? Ракия ли е проблем? Не пием ракия. Море, колко пъти ти рекал да не тръчиш бързо, че съгаиш некого? Затвор, че лежи месите за тебе. Я бързаше за илячите на бата. Дай лачите да видам. Воа, 3 пъти предия ден, че му го давате. Воа иде 3 пъти после деня. А воа пише тука половинка, ви че му дайте цела ударна доза да биде воа. Цело и да го ококорите одма. Разбирате ли? Да. Слушна ли си не? И аз сега че одам на работа, на майка ти вечер, че й кажеш по-лесна храна да направи. Едно бишенце до 20 кила, не повечко. И сега айде гледайте го, брат, и много чото да гледате вечер. Тате, нич го кокарайме, терайте. Шо ни требеше, шо го викаме. Виж колко се изнервира. Нич го кокарайме.
Хайде бе, братко ти. Опа! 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 K15!